Коста всички? Аз съм така, към профил ми Алекс Арнолдов, не став нов профил, вземем против 41, преди бях 40 сега. Ето ми ги игрите. Kauf Mini Zombies. P, Plants vs Zombies 2 и Taichi Panda. Сега. И Swamp Attack. Сега. Всичко едно по едно. Първо. Това много ми харесва. Айде сега да започнем с Taichi Panda. А другите са просто градини, не мога да изстрелям. И след това... И сега ще разберете, че съм... мърбордете. Сега ще разберете... Как да ви кажа... Ще ви прозвам, защото предния път снимах на 30 някакъв левел. А сега на проутар. Сега съм пак на проутар. И... ето два мърбордете, ще видите предишния клип. Опа. Сега станах 35 левел и просто къдете. Левелутнах, не можах да снимам, защото беше бъгнат телефона, поправих си го. Не можех да изтеглям от Google Play, а сега изтеглям от една друга програмка. Фабрични настройки включвам винаги. Те. И да видим кой имам така. О, събрал съм 1100 диаманта, така. Само да ви кажа нещо като по интро, по нещо там. Че събрам за най-силната броня, която е в Items от 1600. Ето виж, това е най-силната броня. Но аз имам се за една разячка. Ета... Чакай сега да видим точно. За 30 левел имам гъщ. Много яко бе. Аз го имам за приятелите. Сега съм напомня. Сега искам да покажа новите ми чудовища. Чакай си. Ето си това от тук Чангъл Нейм. Ето и тук Чангъл Нейм. Безплатно, ако имате ту или там как се нарича. Тя има много безполезни неща. И ето ми ги новите чудовища. Ice Turtle е на 34-ти. И това го спечелих днес. Едно от най-силните просто. Да си го спечелих. И спечелих и това, дето може да се превърнеш в него. Ама смятам да махна Swordsman, въпреки че е силен. Махай го. Сложа Shield и бай сори. И вижте, единственото място, където не може да ме унищожат и никога не стане на гейм станция. Но сега ще видя с някакъв йоло. И сега ще го бием. Така. Много мразя като така стане. Тази има Несха. Ето виж. С това изключим да загубя заради тази атака. Пам. Не, махай се. Умря. И сега отивам на място, където мога да го демонстрирам всички атаки, то на куп. Вижте. И може да чакам само 15 секунди, за да ми се възвърнето им. Една от атаките. Ето, гейм и станция. Ето тук. Ще започнем от първите 4 в другия епизод. Ще започнем от другите последни.
Аз съм един, който снима от месец. Сега съм в лятна ваканция и всеки ден мога да снимам. И това е хубава новина. Арбе, излизайте по-бързо. Защото искам да се трансформирам. Пим-пум-пум-пум-пум-пум, пая. Какво ли правиш за това? Ау, да, оставям тук. Пам-пум-пум-пум-пум-пум. Пам. Пам-пум. Трака, трака, мрака, шака, трака. На. Сега, това е новата. Вижте като атакува праща такива торнадата. Не. Като удара понякога ударят тя си нещата. Ето, веднага ми се вчера. Чува, чуваш ми? И сега ще стрелени ми лаги на къпа. Траките, пам. Оле, чакай, Охо, сега ще пукам. Гледай сега. Сега, човече. Това всички ще димич как го бия, не знам. Бум! Бам! И точно. Big Amp and Amp 2. Само аз ли остана жив? За други. Само аз остана жив. И ще ви убия. Бят, къде се появи този изрод? Нати. Бихте ли бе? Какво стана бихта? Готово вече никой не ме умрял. Кажи. Еле, чакайте са. Сега ще изтрия игрите. Някой, за да не ми лаги. Ком зомбис после ще се изтегля пак, за да снимам и то. Точно след 10 минути за ваше удоволствие, ако някой да правите. Така. Ком зомбис, Plants vs Zombies. Сняжем и много леко и довиждане.